Монтаж на смарт термостатична глава за радиатор. По време на сдвояването показваме главата и термостата е близост, но на практика термостатът трябва да се монтира далече от радиатора на височина 140 см без директна слънчева светлина. Подходящото разстояние от радиатора е най-малко 1,5 метра. Завъртете и свалете капака на главата. Поставете батерията според полярността. Изчакайте светодиодът да светне постоянно в зелено. Поставете обратно капака. Закрепете главата към вентила на радиатора, навивайки само метална гайка. Натиснете бутона един път или изчакайте 3 минути. Процесът на адаптиране на главата с вентила е започнал, ще отнеме максимум 30 секунди. След правилното адаптиране на главата с вентила, натиснете бутона на главата за 3 секунди. Синият светодиод ще мига бавно, което показва готовност за сдвояване с термостата. Задръжте едновременно бутоните и плюс на термостата, докато се появи функцията CA. Термостатът се синхронизира с главата. След правилна синхронизация, светодиодът на главата ще свети за около 10 секунди. След това термостатът ще покаже съобщение ND. Устройствата са сдвоени и готови за работа. Инсталиране и синхронизиране за 60 секунди. Лесно. Идеален комплект за управление на радиатори, удобно управление в приложението EngoSmith, лесно добавяне към домашната Zigbee мрежа, много тиха работа. Engo. Контрол и спестяване. Лесно.